Петъра. Ние продължаваме директно с новините от света на високите технологии. На линията е Елена Кирилова, редактор в сайта InvestorBG. Здравей, Ели! Здравей, Христо! С какво започваме тази сутрин? Започваме с недобри новини за Nvidia. Цената на акцията на компанията се срина с цели 9,5% във вторник в рамките на най-дълбокия в историята еднодневен спад на пазарната стойност на американската компания. Това се случи, тъй като инвеститорите смекчиха своя оптимизъм относно изкуствения интелект, а това пък доведе до доста широка пазарна разпродажба след по-слабите икономически данни. Всъщност Nvidia загуби 279 милиарда долара пазарна капитализация, което пък е основна индикация, че инвеститорите стават все по-предпазливи относно тези нововъзникващи AI технологии, които по-рано пък подхраниха голяма част от ръстовете на фондовия пазар през тази година. Последните притеснения около изкуствен интелект идват след като миналата сряда Nvidia даде 3-месечна прогноза, която не успя да отговори на високите очаквания на инвеститорите, които пък предизвикаха главозамайващо покачване на цената на нейните акции по-рано. Толкова огромна сума пари е отишла за технологии и полупроводници през последните 12 месеца, че търговията е напълно изкривена. Това смята Тодсон, който е ETF стратег в Stratega Securities. Цената на акциите на Intel, например, се понижи с близо 9%, след като Reuters по-рано писа, че главният изпълнителен директор Пат Гелсингер и ключови директори от компанията се очаква да представят един нов план на борда на директорите. Припомням, че този план включва идеи за премахване на ненужните бизнеси и за преразглеждане на капиталовите разходи на компанията, която в момента е доста затруднена. Притесненията относно това бавно отплащане на огромните инвестиции в изкуствен интелект преследват най-високо оценените компании на Wall Street през последните седмици. Акциите на Microsoft и на Alphabet, например, се търгуват с понижение след 3-месечните им отчети. Някои скорошни изследвания поставят под съмнение дали приходите само от изкуствен интелект в крайна сметка ще оправдаят тази вълна от капиталови разходи за него. Когато оценяват капиталовите разходи за изкуствен интелект на отделни компании, инвеститорите трябва да обмислят дали използват най-добре своите баланси и капитал. Това пишат стратезите от BlackRock в скорошна бележка до своите клиенти. При рекордно високото си борсово затваряне през юли, Nvidia всъщност записа почти утрояване на пазарната си капитализация за тази година. Скорошното и борсово отстъпление обаче я оставя с 118% ръст на цената на акциите от началото на 2024 година до сега. Слабостта на акциите на чиповете във вторник съпътстваше големите спадове, които видяхме на Wall Street. Nasdaq, например, се понижи с 3,3%, S&P 500 отстъпи с 2,1%. До голяма степен сега инвеститорите очакват Федералния резерв да намали лихвените проценти с 25 базисни пункта в своето съобщение за политиката, което очакваме на 18 септември. Въпреки това, очакванията на малцинството за понижение с 50 базисни пункта успяха да се повишат до 37% от 30% по-рано, след като данните от вторник сигнализираха, че активността в производствения сектор като цяло остава слаба. Инвеститорите ще получат доста данни за пазара на труда тази седмица, която пък ще завърши с ключовия доклад на властите в Съединените щати за възнагражденията. Според Стив Сосни, който е пазарен стратег в Interactive Brokers, има загриженост за това какво ще покажат данните за работните места относно сезонността. Така че ще видим как ще се движат акциите на компаниите за чипове до края на тази седмица, предвид тези ключови данни, които очакваме. И още една новина. Ели, Apple ще ползва OLED дисплей за всичките си смартфони. Разкажи ни накратко. Да, Apple планира да използва дисплей с органични светодиоди или OLED, както ги нарече ти, във всички модели iPhone, продавани през 2025 година и по-късно, като по този начин се отдалечава напълно от LCD дисплеите. Това съобщи японският вестник Nikkei, цитирайки неназовани източници. Производителите на телевизори и на смартфони като цяло се насочват към OLED дисплей вместо към LCD заради
способността на първите да предоставят по-живи цветове и като цяло по-остър контраст, които са идеални за видео с висока разделителна способност, което знаем, че потребителите предпочитат в момента. Планираният ход обаче ще изключи японските компании Sharp и Japan Display от бизнеса с смартфони на Apple. Изданието допълва, че Apple започна да прави поръчки на OLED дисплеи за предстоящия модел iPhone SE, като един от доставчиците на тези дисплеи е южнокорейската компания LG Display. Преди около десетилетие Sharp и Japan Display имаха общ дял от 70% от дисплеите за iPhone, но наскоро доставяха LCD дисплеи само за въпросния iPhone SE и не произвеждат масово OLED дисплеи за смартфони, което сега ще се превърне в проблем за тях. Apple за първи път използва OLED панели в iPhone от 10-то поколение, представяме през 2017 година и от тогава премина към OLED за премиум моделите си. Компанията ползва OLED екрани за последното поколение модели iPad Pro, пуснати на пазара през май, които коментирахме няколко пъти в Business Start. Всъщност Sharp, Japan Display и LG Display са отказали да коментират случващото се. Apple пък не е отговорила веднага на запитванията за коментар, но за японските доставки на LCD дисплей, това ще е доста голям удар, така че очакваме някакъв коментар от тях. Естествено да видим как те ще се справят с тази ситуация. Благодаря ти за тази информация, Елена Кирилова, редактор в сайта InvestorBG с актуалните новини от света на високите технологии.